Много ми е приятно да се съберем в София Лайф Клуб за такъв хубав повод, за да празнуваме вътрешната си сила, провокирани отново от нашите приятели от Биодерма, с които не за първи път правим такива интересни събития, които са важни за много хора по най-различни начини. Аз съм Гери Турийска. Я да видя има ли някой от вас, който е за първи път на пощенска кутия за приказки. Здравейте! От артистите има, това е хубаво. Това е един литературен проект на 16 години, който се ангажира постоянно с важни въпроси, с интересни каузи. Здравей, Ремена, много си хубава. И се радвам, че вече в нашия списък е и Biodharma's Women's Run, защото това е повече от събитие. То е празник на женската сила и на всички онези велики неща, на които сме способни, когато си кажем «аз мога». Днес в центъра са историите зад тези думи, истории на избори, на предизвикателства, на онези моменти, в които сме продължили напред, дори когато е било трудно. Както в живота, така и в предизвикателството, наречено Biodharma Women's Run, имаме нужда от подкрепа. Имаме нужда от хора до себе си. Затова днес искаме да благодарим на партньорите ни, които всяка година са на стартовата линия. Буквално и преносно и помагат това събитие да продължава да вдъхновява стотици жени. Партньорите, които са тук с нас и днес, за да чуят истории за сила, за себепознание, за преодоляване и за откриване на собствените ни граници. И за това как ги надминаваме. Аз лично ви се възхищавам, че сте открили удоволствието от бягането. И сигурно нямате проблем, като спре тока и асансьора не работи, за разлика от мен. Ще започна четенето с текст на Цветелина Димитрова, която от 5 години е част от Biodharma Women's Run. Аплодисменти първо за нея. Цвети, тук ли си да те видим? Дали е в залата, Цвети? Може би се срамува и не иска да ни помаха, но ако се престраши накрая... Ето я! Здрасти, Цвети! Аз знам кой държиш, ама сега и другите ще разберат. Искам да аплодирате сега и нашите жестови преводачи. Много се радваме, че сте с нас, за да стигнем до още повече хора. Така започвам. 3, 2, 1, старт. Така започва всеки мой ден. Или почти всеки. Понякога, макар и рядко, имам от онези бавните дни. Иначе в ежедневието се въплъщавам в ролята на ултрамаратонец, който се надбягва сам със себе си, просто е така, заради удоволствието, наречено живот. Много е вероятно, още когато съм се появила на бял свят, да съм излязла от отробата спринтирайки. Интересна тема, която като се замисля не съм коментирала с майка ми. Спомням си летата при баба и дядо, когато бягахме крадейки плодове от чуждите къщи, не че нямахме цяла овощна градина, но повярвайте ми, не е същото. Помня и когато бягах от сестра ми, защото съм съсипала нещо нейно или просто съм сгафила отново. Въпреки че бях прилежна ученичка, случвало се и да бягам от час. Определено философията не беше моето нещо. Баща ми беше личният ми треньор, който следеше стойностите на хронометъра по това време с ръчен часовник Casio. Нямаше ден без да бягам разстоянието между 4 електрически стълба. От него знам, че той е 30 метра. Така докарвах до 90 метра спринт и сравнявах всеки път секундите. Тайничко се надявах да надбягам Гейл Дивърс. С голяма страст следях всяко нейно участие. Мечтаях за златен медал от мен за България. Така по-детски наивно. Накрая, като прецених възможностите си, реших, че поне може да имам нейните ногти. Майка ми не беше щастлива с това ми решение и маникюра не се задържа много време на ръцете. Животът ме отведе до бягане след автобус 94-280, после след всякакви пороти кучета, а сега и препускайки след тротинетки, велосипеди, ролери и 2 деца, пълни с енергията и развиващи скоростта на гепард. Денят беше сряда, още я помня. Гери звънна, аз бях по средата на работна среща и в 18:28 часа на път за вкъщи звъннах обратно.
Гери е от онези прекрасни хора с огромно сърце, моя сродна душа, априлски телец, с девиз «Аз мога». Пак като мен, просто няма как да я опишеш с две думи. Побъбрихме едно хубаво, все пак ни делят около 450 км. Накрая почти щяхме да забравим за какво ми беше звъняла. Беше запалена по маратоните от известно време, да успя и моя фитил да възпламени. Не, че ми трябва много. Предвид това, че се виждахме рядко, нямахме търпение да кажем кой кога ще пътува към София или Варна и чакахме срещите си с нетърпение на дете пред огромен шоколад. Зарадваме, че ще дойде в средата на юни до София. Веднага я попитах, на къде ще полита сега? А тя ме застреля с «Идвам за един много готин маратон». Не е като да не ставам и лягам с биодерма, буквално от десетилетия, все пак. Не съм първа младост, но искам пък да съм първа хубост. Но признавам си, не бях чула за биодерма и месран. И така започна всичко. Година след година, двете с Гери, а после трите с Ани, за нея и ангелския глас ще трябва отделна история да ви напиша, с още прекрасни хора и нови приятели, с доктор Ваня Митова, лекаря с злати ръце, човека с главно Ч, благодарение на която мога да бягам и тази година, и не на последно място с мама. Така затворихме кръга и вече сме 3 поколения бягащи фурии, защото енергията е заразна и мотивираща. Няма да забравя първото бягане с раницата и Диана, тогава на 1 година и половина и така вече 8 години. Вярно, оставах на предела на силите си, но в същото време си казвах категорично до година пак. И така и ставаше. Всеки следващ ден се опитвах да вкарам в рутината на една майка и дъщеря навика да бягаме заедно. С години това стана безценно, наше време. Надскочихме себе си и ставахме все по-добри и бързи, дори и да има още какво да се желае. Всяка година нашето тандемно бягане си оставаше традиция, стремеж, голяма веселба и добър урок от дъщеря към майка. Никога няма да забравя кълта и локвите, през които трябваше да тичаме преди 3 години. Дъщеря ми Диана накрая ме застреля с «Мамо, гордея се с теб, че бягахме въпреки всичко». Спомням си и закъснението. Ох, ние винаги бързаме, в случай бягаме, за да закъснеем. Беше 2 или 3 година на биодермал и месран. Доволна паркирам колата на големите 5 кюшета. Достатъчно далеч, за да не обикалям в кръг малкото останали отворени улици около НДК, заради маратона, но и достатъчно близо, за да не се измори преди бягането. Все пак девизът ни е Strive for Perfection. Телефонът ми е най-добрият приятел и враг едновременно. Обичайно оставен без звук по инерция от времето на бабешката ни ера с Диана. Да ме откриеш си беше истинско предизвикателство, а аз да върна обаждане на време истинско постижение. Поглеждайки към телефона, за да видя колко е часа, доволна казвам: «Маме, то път сме на време». Ама толкова убедително го казах, че сама си повярвах. Часът беше 10:12. Гледам отново 4 пропуснати повиквания, 2 от Гери и толкова от Ани. Звъням с широка усмивка, за да ги питам дали вече са финиширали, защото техните 5 км бягане бяха само за 12 минути, както и да им кажа, че след малко ще се видим. Голям кеф. Но уви, Гери ме застрелва с «Цвети, къде си? Няма ли да бягате? Всичко наред ли е?» В този момент осъзнах, че началото на мама и аз беше в 10, не в 11. Колко обременен е мозъка ми и колко бързо може да превключи на режим газ от 5 кюшета до НДК. Беше идеалната загрявка, дори доста повече. Пристигаме на старт, финалната арка и гледаме, че всички вече се връщат. Губим още ценно време да попитаме, с надежда можем ли все пак да тръгнем. А от бегач ни се усмихнаха широко, само разбира се. Няма такова усещане да бягаш срещу вятъра, в случая срещу всички останали. На средата на маршрута, точно зад Спартак, гледам как започват да събират тракинг устройствата. Голям стрес. За мен беше супер важно да видим точното време, да сме по-добри от миналата година и да сме още по-мотивирани за следващата. Успяхме да минем през всички пунктове и да, това беше най-доброто ни време за тогавашния момент. Накрая падна голям смях, но на финала ни посрещнаха буквално като победители.
На следващото издание вече бяхме трите фурии – майка, Диана и аз. Случайно майка ви щеше да пътува към София точно около датата на маратона. Бях щастлива от факта и когато изпоменах: защо не дойдеш да бягаш с нас? Виж как точно съвпада. Без много да я увещавам, получих отговор: запиши ме. От тогава всяка година и тя е с нас. Личният пример, мотивацията, това, че сме заедно и сме семейство, са безценните неща в такива моменти. И аз като Гери успях да запаля и баба и внучка да бягат заедно с мен. И така вече 5 години. А миналата година беше различна по свой начин. Станахме вече семейство от 4. Беше се появил и Михаил. Видяхме Тамишо. И той като мен, спринтирайки още от родилното. Цялото ни участие в тогавашния Биодермас Women's Run беше буквално на кантар. Маратона беше в 9 за майка ми, в 10 за нас с Диана. Бях си научила урока вече. Но отново имаше екшън, защото ни очакваше полет за Варшава в 12:30. Истински голям шлем стана, но успяхме. Накрая имах чувството, че мога да вдигна самолета буквално и преносно във въздуха и да тичам с него на ръце. На бял свят се появи и Bioderma Running Club. И там сме в групата. Колкото и да е все по-трудно да накараш един предпубер да стане толкова рано в неделя сутрин, независимо от времето навън. И така до този 13 юни, за който се чудя с какво ли ще ни изненада отново, с какво ли ще ни разсмее, колко ли бързи ще бъдем, кой ли още ще видим там. Броим дните и нямаме търпение, а до тогава 3, 2, 1, финал. Така завършва всеки мой ден. Или почти всеки. Понякога дните и маратоните ми се сливат в едно. И не бих избрала да е по друг начин. Цветелина Димитрова, аплодисментите са за нея. Цвети, много хубава история, много емоционална. Аз я прочетах 2 пъти предварително, за да не се разрева. Макар че те хората, които идват често, знаят, че реве се тук и на сцената.